се ти се да караш педал мръсен. Това е Женева. Три и половина след обед, всички свършват работа. Във Франция свършват в 5 часа работа, тук свършват в 3. Тога комунизма са си го построили много отдавна. На мен пуснаха да вляза в Швейцария от горната страна. Фактически там на Лозана можеше да влеза. На мен пуснаха и влязах на Женева. Еха, какво ми изпреварва. Чай, че тук има 80 и радар. SLK-55 AMG. Къде е радара, бе? Аз да не минах покрай него с 95. Тук в Швейцария мога да се набираш на готини коли. Това е хибридно. CRZ Honda. Готина е на вид. А, е вандата.